Пешка от Г2 на Г4. Пешка от D7 на D5. Кон от B1 на C3. Офицер от C1 на E3. Айде, Цезаре! Айде, моето момче! Устой тук, момче! От F8 Мирен! Мирен! на C5. В гонка 16-8 Нюкасъл за 2 април Са, бе? 6 кучета. Ти. Аз съм заложил за куче в бокс номер 4. Взел съм коефициенти и съм включил 5% комисионно. Ти. Ето го моя фаворит. Номер 4. Пешка от Г6. Английска Мадона. Бърза като стрела. Г6 на Г4. Това е моя фаворит. Абе, момче, шак се играе тук, бе. Елитно потекло. Син стартов номер. От F3 на H4. Осанка на победител, бе. Максимални шансове за победа. Разкарай се! Заложил съм на победител. Не вярваш ли? А? Не вярваш ли? Я да видя какво става тук. Кой не е пил лекарство? Тебе, че сайде шахматиста, отивай да спиш. Залагача, какво ме гледаш нагло, бе, момче? Няма да спечелиш докато залагача. Кой няма да спечели? Няма да спечелиш. Кой не? Аз съм заложил на победител. Отивай да спиш. Цезаре! Цезаре! Няма Цезаре, отивай към едното. Абе, шахматиста, до кога ще се разправям с тебе, бе? Айде, заминавай, че си представиш само на шах. Аз съм гросмайстора! И Аз съм на матча гросмайстора! представиш, Не ти! няма. Аз... Айде, спеклото. Цезаре, моето момче. Казах ли ти, бе? 4 номер. Победител, бе. Ето го. Виж го. Виж го. Казах ли ти? Син стартов номер. Син. Цезар,